Здравейте хора, правя това клипче, защото някои хора не ме разбрах. Тази Майнкрафт, която я имам, съм я купувала с истински пари и е истинската. Но пише отгоре, като я отворя, ето, пише, сам да заради. Отгоре пише, че е 15-ката 90. Пише го това, защото още е бета версия. Когато вече оправят лаговете и тези неща, ще е 16-ката. И да ви докажа, че е истинската, ще я изтегля. Ще напиша тук Minecraft и ще я изтегля. Първо ще я деинсталирам. И пише, че е купена, защото е истинската. Тези, които са от Aptoide, и пише, че е 15-ката и не е истинската. Това е истинската. Сега ще я инсталирам. Даже тук отгоре на името сега видях, че пише бета версия. Бета версия е защото още не е, както казах в началото, още не е направена точно, не са фикснати бъговете и тези неща. Надявам се да сте ме разбрали какво исках да ви кажа. Лайкнете това видео, за да видя, че сте ме разбрали, и се абонирайте за мен, за да качвам още видеа. Сега изчакваме и довиждане!